Фокус. Добре. Ще има мина наляво, Некрон, добре. Стойте сега, стакнати на синичко, искам много стрикно, ще стакнати на синичко. Взимайте бъфа и бягай. Да. Това на какво се прави на бъфа, може само го правим тъй. Наляво, Мина. излезте от мината. Браво. Налет там земя. Ще го можеш. Ще има мина. Наляво. Бос, телепортнете сега. Стой. Просто ще го подавам с някой... Трябва да не в милета. Не, стой. Да, случи. Бягай надалеч. Да, момчета. Стъкнете се хубаво, ще има мина, не искам да я пуснете рандом. Взех. User joined your channel. Стигам чест приятелата. Стъкнете се хубаво на синия Саут Хелми. Мина. Махнете се от мината, излез от мината, Некрон. Позиционирайте бос. Бос искам да бъде в средата. Лауди на теб е дебътна. Отзад. Излезте от мината, наляво, излезте! Взех. Ето от мене. Махай се. Да. Отляво. Никой да няма отпред, че има пушбек. Вървете срещу лейва. Nice. Ще има мина. Всеки момент наляво, излезте наляво. Излез. Некрон, това да не се повтаряш на убиш. Върнете се в гъба. Да, върнете се отдясно да пестим място. Ще има мина, бъдете готови наляво. Окей. Данчо е вземе. Махай се. Всеки момент ще има мина, наляво. Ще има пушбек, внимай някой да ми гръмне мина. Таймер се припаха всякъде. Срещу лейва. Ще има мина, бъдете готови да ходите наляво. Добре. Налет, престъкнете. Боса се базира след 5%. Идвам отзад. Ела го вземи, Данчо. Ще има мина. Мината е отзад, да не викате. Стойте ми подвижно. Боса се фазира след 1%. Първо всички към червено, Първо огрето на червено. Огрето на червена марка. Го свалям като падне тук, където в момента. Хората с фиксета вънка, Тошо, Гамора вънка. Той другото няма да го интеррупваме. Няма особено голямо значение. Просто хората с фиксета да излизат бързо. Интеррупвам. И после стак за целията. И ги на малките. Дайте малко повече да имаш на другото огре, че нямаме много време. Бос слиза след 20 секунди. Огрето.
Всички направо се приготвяйте да стаквате в мелетата. Танка да ги води към нас, всички на синьо. Всички мелета, рейнджове на синьо. Аз къде го дам, на луната ли, бос? Само да избием адовите и после си влизаме в стандартна позиция. Дефензиви за тя адови. Окей, найс. Аз дебафвам малко назад само. Стъкнете се сега пак хубавичко, излезте от тази мина. Тука няма Петия на пушбек. мене. Стой. Браво, Данчо. Платчето. Взех. Марка на Doom Squad, всички на червено. Ще има мина всеки момент. Надясно от мината. Това много хора супер бавно се мърдат и от тази мина и ще не убийте в една фаза. Може да се отварят си очите повече. Всеки момент ще има мина. Наляво, надясно, все това само да ми гърми. Стънна ме за мината. Да, никой не изгърмя. Добре, стъкнете си хубавичко на синята марка. Моля ви се да са отхилнем по-лесно. Тофа да си... Хилърите губят мана. Го дам още един път. Нямам. Тия път. Ще има мина. Надясно. Когато танк тръгне да върви, всички отиваме в средата. Окей, сега елате в средата. Синята марка къде е? Окей. Сега надясно. Найс. Лесно, Всеки тогава. момент ще има дебъф. Взех. Вако вънка. Давам се го с... някой... След тази ще има мина. От тази мина вървим надясно, или по-скоро назад към войничка. Който Окей. вземе дебъфа да бяга. Надявам се да Гогъл бяга далеч. навънка, махни се навънка. Взех. Бягай, още бягай. Вако излез от групата, Аз ще го далече взема. от всичко. Някакъв дефензив да ми умреш. Стъкнете се хубаво заради мината. Добре, отдясно на нея. Стойте така. Кейт. С дебъфс. Взех. Той аз ще го подам. Окей. Подавайте си. Ако сега ще го вземе. Петия стак няма да е в мене. Знаете. Пълно да го изпявам с И пети. шестия, да не е проблем. Мелетата само внимавайте с тази мила. Аз съм на четвърти го изкарах. Всички към синята марка. Идвайте надясно. Никой да не взима танк демидж. Момчета, бийте боса бързо, 2% да падат преди да извади лата. Махнете се от Мина. мината, надясно, наляво, сета. Стига Браво. ги гърми, бе, братче. Кой сега са гледа големия- днеска? Сега, големия ад, фокус, излезе ли големия ад, възраст, убиваме го възможно най-бързо. Голямото Айде, тук дебело идете да гнусно говорим само. огре. Подранихте с булдос. Добре. Не да чуят метка. Така се емпауърват, момчета. Прави фронтал атака, човек. Ще не го връща повече. Те ще болят. По-бързо си голямото огре. Умра. Не. Огрето на червено. По най-бързия начин. Да бият там си. Кейт, бариера имаме ли? Да. Имате. Убийте огрето на червено. Боса има още 10 секунди. Сега убиваме всички адове в средата. Всички да стакват мелета рейнджови на едно танка да ги води при нас. Главата. Боса, какво беше? Пак ли на марката? След Дайте малко бариера. пусна амплифа. Пускай. Убивайте ги.
Убивате ги и после огрето, рейнджовете, всички отзад по огрето. Добре, внимайте, Да, сега ще ще има има. мини. Плиз, момчета, сега гледайте за мини. Стъкнете се, какво ми се спреднахте така? Не. Рейнджовете по огрето. Новата човек. Внимайте с мините. Хората с дебъфа да излизат навън. Ела Гамура, ела при мен. Ела вдясно, на синята марка. Тя 5 Заебете огрето, всички по ада, всички по ада. По ада. Взех. Ада трябва да умре възможно най-бързо. Дайте оттам, че ще гърми думата. Всички са махнати Танка, от танка. който са оф танква, да вземе адовете от този, където ще умре. Да. Васка събирай малките адове, всички огрето. Спреднете се на новата, спред всички далече от другите. Спред, фул спред. Много смешно. Изкарайте танковете да ни хабим рез за тях. Аз горе съм. Огрето да умира вече, скоро ще има топки. С фиксейт съм, бягай, че съм с фиксейт. Бързо някой да Огрето вземе умре. дебъл. Добре, сега съберете малките адове заедно с боса. За да мога да ги Изтъкнете. кливаме. Да, аз умря. Ясното се бързо приема. Стъкнете се на синя марка. Малкият апирейшън умира бързо. Излезте от мината. Малкият апирейшън. Взех. Ада на боса да умре. Ада на боса да умре. Танк с марката да бяга. Ада Тук на го боса. Тук го оставям. Умря. Окей. Спрегнете се на уейва, плиз. Рес. Внимайте с мините само. Рес. Дигнете хилъра. Ети танка. Дигнате. Стойте си стахнати. Хубаво ало е там. Давам се го с някой. Да, добре, спрете и двамата спрете. Взех Махайте и се ще от го мин. вземеш, човек. Вземам го. Излезе ли форс нова фул спред? Казвайте Те са само. 2 дебъфа, Това внимавай. де бъфа са, не мога да взема и двата. Единия ще го взема и ще го махна, другия ще го взема. Точно мъркни големия ад, моля те. Взех боса. Убийте големия ад. Черепа, момчета. Спреднете се на новата, спред, далече едни от други. Далече. Кулдаун. Amplify. Излезте от Бягайте от мината, трапа. само не гърмете мина. Добре, дайте само бос. Мики, това е. По боса. Всички possible cooldown по боса, някой да влачи малките адове. 15 секунди за транквилите. 10. Само бъдете aware за това. Стъмнати са. Окей, спамете им стън. Вземам го, ще го вземеш. Игнорирайте големия ад, мисля, че ще го оживеем демиджа. Хората с дебъфа внимавайте. 4% е боса, момчета, продължайте. Всякакви възможни кулдауни, никой да ни гърми мина. Ще бягаш назад, където. Взел съм боса. Има така. Бягайте. Бягайте от танка, всички надясно! Избягайте от танка! Спреднете се на новата, спред! Да Дръжте, няма никой да Милион ни и хора. половина, давайте. Умира. Давайте. Браво! А, Браво! Браво! One shot че ли, бе? Да. Нещо такова. И тринките, и... И гол! Ого, и гащите, и Браво! Пах ти бе. Ми чакам да минат 20 минути и си фащам влака и си ходя. И Лафорч, тако спадна. Някой взе Тухендър и хубаво. Лафорч падна. Добре.